Здравейте, уважаеми зрители на LiveSport.bg и на телевизия TV1, съвместна продукция на Ринга, в която понеделник и петък и по телевизията, и в нашия сайт можете да чуете и видите нашите традиционни анализи и коментари. Почти винаги в състав, заедно с Лъчезар Николов и мен Крум Савов, водещия Филип Петрунов все още, бягайки от средиземноморският циклон на юг в Турция. Е така, бурите му правят по-хладно и приемливо времето по морето, но ние тук вече ще почваме да се настройваме на по-студени вълни. Горещи са обаче във всяко едно отношение в българския футбол, в трибоя, който се оформя в цялото на класирането и най-накрая, може би, в битката за титлата, която 7-годишната хегемония на Лудогорец превърна в състезание с един кон. Сега са, може би, вече 3. Да приемем, че резултатите показват точно такова изравняване на силите, но преди да коментираме, анализираме успеха на Левски Велико Търново срещу Етър с 2-1 и почти 99% несвирена дуспа за домакините. При победата на сините, мъката, сивотата и скуката на националния стадион Васил Левски при сблъсъка между носителя на Купата Славия и шампион Лудогорец за изтерзаното 0-0 и категоричното 4-0 с нощи на Българска армия пред може би 400 зрители, не знам колко бяха, защото на Славия Лудогорец бяха и по-малко, с 2 гола на национала Десподов срещу безпомощната и неясно защо съществуваща в А-група Верея, но това по реда на нещата, защото след петъчното издание на предаването тук в студиото на LiveSport с собственика на сайта Чезари и неговата ясна, категорична, бих казал, трудна за част от хората за приемане позиция относно събитията в ЦСКА, предизвика реакции, коментари, някакви упреци, защото здравей, въвеждам те вече в разговора, защото много хора не им изнася, истината боли и когато я казваш не си харесан, това е моя старо вейорою, някой умен човек го е казал, аз го изповядам дълги години и затова моята роля на журналист, която съм си приел си нося кръст, е да бъда много мразен и рядко харесан. Само, че ти в позицията си на отдавна утвърден и признат и привърженик на ЦСКА, обикнал и приел каузата на армейците, червената такава, и в определени периоди ангажиран пряко с клубни дела и като член на управителен съвет, и като под различни форми партньор в ръководството, и като човек близък до запалянковските структури и уважаван от фенове и сектор Г, си навлече някакви негативи и се налага да влизаш в режим на обяснение за неща, които са кристално ясни. Говоря най-вече позицията ти за опита за заличаване на марката ЦСКА, за подадената в патентното ведомство нещо, което ние от студио в петък анализирахме, след това потърсихме и адвокатската кантора Златареви, които не отрекоха. Напротив, те казаха, да, ние сме в такава процедура, но клиента няма желание да коментира защо, кой и как е подал заявление за дерегистрация на марката ЦСКА. Нещо, което само по себе си е скандално, обидно и бих казал невъзможно според мен, поне в очите на армейски, точно да се случи, но като всяко друго нещо, май ще мине в такава периферията, ще бъде под някаква форма финализирано, а ти ще останеш лошия герой, че си го заявил ясно твърдо. Защо лош герой? Всеки има право да си каже мнението. Значи, ако някой счита, че когато се заличи името ЦСКА, се отнася само за футболен отбор, въобще не е наясно за какво става въпрос. ЦСКА е марка. По тази марка е бил футболен клуб. Всички спортни дружества. Абсолютно всички. Защото има хора, които явно не им е ясно. И заличаването на марката означава заличаването на това име.
това неуважение към история, към успехи. Ти сам предишното предаване каза, че имаше моменти, когато успехите на спортисти от ЦСКА бяха повече от успехите на цели олимпийски държави. Да. Така, значи, само цялото това нещо, ако някой си мисли, гледа като конска паци, че само видите ли марката е футболен клуб, значи той няма какво да го коментираме. Има хора, които веднага след моите изказвания тръгнаха. Ама сега, Чезари, сигурно Ганчев нещо поискал от Ганчев, и Ганчев не му е дал и той скаче, или Ганчев го отрязал с парите, въртна му кранчето. Абе, момчета и момичета, няма кранче, няма канче, няма паничка. Ни от Гриша Ганчев, ни от Кирил Домощиев, ни от Васил Бошков. От никой. Няма българска фирма, която да помага под каквато и да е форма в издръжката да финансира този сайт. Единственият човек, който финансира, това съм аз. С мои средства мога да издържам още три такива медии, не ми е проблем. Така. Такива журналисти като мен издържаш ли? Не. Ти си достатъчно грамотен да си издържа сам, а ти си винаги на топа, че си на Домощиев, не знам какъв си там и така. Старото клише. Да, значи всеки, който ни говори хубави неща, явно взема пари от някой, като вече звъртнаните си кранчето, вече почваш да плюеш по Ганчев. Не съм плюл по Ганчев. Първо, кой е казал, че Ганчев го прави това нещо? Аз казвам, че Ганчев би трябвало да бъде регулатор на тия неща, да не ги допуска. Защото в момента представлява елитната част в момента на тази марка, като име, като преемственост, въпреки твоите доводи и така нататък. Че това не е истината и така нататък. Чакай сега, обаче, значи, тогава увисва въпроса във въздуха. Е, добре, кой каза, какво правим 75 годишна? Не, кой би имал интерес? Първо направили 75 годишнина с въртолети, самолети, златолети и крили не още там ети, е полети и... Е, с посъща сила... Да, и следващия момент ще залечиме марката. Ама и ще си направите 80. Да, ами Ганчев трябва да си влезе в прерогатив в момента на водещ, най-добрия футболен клуб с най-много пръвженици, каквото и да ми опонираш, и да не допуска такова нещо. А някой ме обвинява, че едва ли не аз не получавам, бе, господа, пари от Гриша Ганчев. С Гриша Ганчев отношенията ни бяха общ проект в началото. Съжалявам, може би не трябва да го разказвам това нещо. Общ проект в началото, след вземането на купата в Е-група, всички тогава бяхме романтици, настроени и така нататък. След вземането на купата, господин Ганчев ми извика и каза, аз съм до тук. Оправя се сам, медията си е твоя. Това беше цялата работа. Оттам нататък нямаме нищо общо. Общото не е това, че той е на собственик на акциите на ЦСКА, управляваш и така. И аз като човек, който е фен на ЦСКА, се опитвам, когато мога по някакъв начин да бъда полезен, като опонирам на хората като теб, които имат претенции. Не е нужно да е само опониране. Да, когато кажеш истината, също помагаш. Да, точно така. Аз виждам кой е нормален фен на ЦСКА, който обича история и всичко, и това ще бъде съгласен да бъде залечено. И моите думи бяха отправени към Гриша Ганчев да не допуска това нещо. То всъщност излиза, че може би Иван Кюстендилеца и който там слизат, значи, фирмата, която спечели търга за емблемата, едва ли не на своя глава. Първо участваха в търга, сега може би те, не знам, няма официално заявено кой, е поискал дерегистрацията, за да си спести тези 8 милиона. Ма някой не е вик, има ли да вярва, че това са различни субекти? Значи, виж, различни субекти, без да имаме преки доказателства, че това, значи, винаги може се тълкува и да се мисли, че за всичко това стои Гриша Ганчев, но аз мисля, че Гриша Ганчев, ако има такова нещо, не би трябвало да влиза в такива игри, най-малкото, защото е бизнесмен от национално значение, национално значим бизнесмен, от нарицателните имена на България за олигарси, за това, би трябвало тия неща да не ги допуска най-малко с такъв, ако наистина има някакво участие, такъв схемаджийско дребни игри, които не знам за какво. Аз и минали път казах, не трябваше да се влиза в такъв капан с друго ЦСКА, с постоянна борба за емблемата, доказване, търгове за стадиона по същия начин. Всичко трябва да се отиграе по друг начин. Това са мои виждане. Те почиват на базата на събития, разминаване с Гриша Ганчев, Ганчев и Бошков, на 6-я месец се разделихме като партньори
от общият проект в медията, аз си останах да се движа медията, той заяви, че просто няма повече желание да се занимава и така нататък. Оттам нататък никой не ми е помагал, нито Гриша Гънчев, нито Кирил Домши, нито Васил Божков. Ни Агата, ни Пашата, ни Леле им, ни не знам кой си там. Така че приказки всеки може да си говори, елементарната българска логика, той все още сега казва, значи той му вратнула кранчето и сега Чезар излиза и говори. Според мен, средноинтелигентният зрител, читател, потребител, въобще човек, слушащ и гледащ, е наясно, че когато си независим, ти имаш позиция, смелостта и самочувствие да кажеш първо мнение и второ, то да си позволява да не е в общия мейнстрим, така наречен, или общия поток на контролираните мнения, изказвания и тълкувания. И една от причините, и аз да си казвам смело тези неща, е, че нито Ганчев ни звъни, нито Домовчев, нито никой. Защото, нали, много удобна позицията, ако не си с мен, си враг. Няма такова нещо. Не, това е селски вариант, ужасен. Значи не ли хвалиш, значи ти си от другите, те ти дават пари, това е ясно. Гаде, ма, като критикуваш Левски ЦСКА, тогава от кой си от Лудогорец? Мието е, сега ще кажа за Лудогорец. Безпомощен, сив, блед, мъчеш се срещу една доста посредствена като капацитет и възможности Славия вчера на Националния стадион Васил Левски. Почнахме с резервите, а отбор като Лудогорец би трябвало и с резервите, и то в дълги периоди го е правил, да мачка всичко живо във вътрешното първенство, пазайки с титулярите за решителния матч с Торпедо Кутаиси в четвъртък за влизане в групите на Лига Европа. В един момент се наложи да пускам някои от титулярите на Танел, Кешеро и Мисиджан. Отново не стигнаха възможностите и силите на отбора да вкара гол, въпреки 2-3 положения. Чичо Гошо, вратарчето. Пак ли сте на герой? И отново да, показва, че трудно преодолими за сини и за зелени, въпреки че не иска да играе в националния отбор. И Лудогорец си сваля сам от името, реномето и имиджа на тотален доминант в българското първенство, заради това, че вече тук и Бероа, и Локопо, и Фето, и Славия си позволяват и в Разград, и в навън. Така искам да взима точки. Ще извинявай за това. С Гриша Генчев различите ни бяха от два казуса. Единият казус беше дали трябва да стане старото дружество да се оздравява и дали другия време да се тръгне ново. Моето мнение беше, че трябва да стане. Там имахме различия. Той си по правото да се взема решенията, както той прецени. За мен ЦСКА е това, което е на армията в момента, където е публиката. Аз се чувствам също част от тия неща. Считам, че когато ЦСКА играе, трябва да ги подкрепяме. Да бъдем заедно всички, които вече в отбор. Не харесвам това, че има второ ЦСКА. Това не беше второто различие. Аз настоявах да намерим начин да се обединиме, да не се стига от тия варианти да имат две ЦСКА-та. Неговото мнение беше, че не го интересува това нещо. Това може би в някаква степен доведе и до това да просто той да се оттегли от проекта. Но още веднъж казвам, това беше общ проект. Никъде там не е стояло моето име с някакви пари и така нататък и така нататък. Всичко е било. Това също е било и при когато бях в управителния съвет. В управителния съвет на ЦСКА имаше хора, които получаваха по 6000, по 6500 лева заплат. Говорим за времето на Саш Томов. Аз не съм взел нито една сотина. Ликвидатора Лупи. Аз така ще говоря. Ликвидатора Лупи, той си, както виждаме, никой не го закача за нищо. Прави такива зулуми. Никой не го търси. Той за 109, 36 милиона от Кремиковци, 9 годишна присъда беше. Явно може, какво беше за кокошка, няма прошка, за милиони няма закони. Това е България. Така че искам да приключим това, нека господата, които философстват по темата, нека бъдат така добре. Нали, ако наистина искат да коментират нещо, нека да коментират актуално темата. Дали са съгласни да бъде заречено името на ЦСКА? Патентно ведомство? Дали са съгласни? А не да правят такива провокативни изводи. Щом коментираш, значи ти си срещу Ганчев, значи той ти е спрял кранчето. Няма кранче. Някакво да бъде спряно, така че... С заличаването ще се отрежи последната, макар и символична връзка между това дружество, което в УЕФА се води като Литекс, първо евроучастие, с четири титли, изобщо за нов клуб,
Или в най-добрия случай ние сме елитък сред брандирани в ЦСКА. Моето мнение, значи, тръгвайки по регистрациите в 8 годините, Левски, примерно, и Слави, каква регистрация са имали, някой може ли да каже, какво е било ЕИКАТО, защото сега говорим за ЕИКАТА, какво е било ЕИКАТО на Левски, Славия и всички АЦ-23 до 9 септември 1944 година? Някой може ли да каже, те бяха с тази регистрация. Така, какво стана после, когато дойде народната власт, направи цяло нови дружества, публиката си разпозна, отиде си в новата. Какво беше при народната власт, 45 години ли беше? Какви бяха ЕИКАТата на Левски, а Ботев даже беше Тракия. Да, факт. Така, какви бяха ЕИКАТата на Ботев, на Славия, на Локосов и на това? Те нямаха ЕИКАТа. Те нямаха ЕИКАТа. Сега изведнъж, ама видите ли, той ЕИКАТо е болстата, ЕГН-то на всеко едно юридическо лице. Както ЕГН-то на физическите лица, ЕИКАТо е ЕГН-то, да кажем, просто на юридическите лица. И то тогава нямаше такива субекти. Те бяха държавни организации. И какво правим тогава? Значи пред царя до 44-та въобще не се знае. Тогава Палевски и това трябва да са с ЕИКАТата по 28 години. И Слави всички трябва тогава, откакто има ЕИКАТа. Така е, значи, юридически... Ти знаеш какво е било ЕИКАТо на Локософия при комунистите? И то нямало ЕИКА. Не, но това, което знам, е, че този отбор, който сега в Б група и не можа да влезе в фаза за една бройка, не е истински Локомотив, от който аз съм дете. Разбира се, но в крайна краща това за спортни дружества и фактология и фактите са такива, че когато феновете го препознават, когато името, когато символите, емблемите, традициите са там, това е. Добре, това е, което имам да казвам за това. Нямам нищо против всеки да мисли си каквото си иска и да си говори каквото си иска. О, да. Но ще помоля, хората, които коментират, нека да кажат мнение по същество. Искат ли да бъде заличена тази марка? Айде направим така, да ги поканим на дискусия в студиото. Аз съм готов, кой когато иска да дойде да каже, който и да заповядайте, да кажете, един да дойде да каже, аз не искам да имам марката ЦСКА, защото еди какво си. Защото ти си затворен от към кранчето на Гриша Ганчев, затова не искам кранчето, да има ръда. Благодаря, не съм при Ганчев на кранче, не съм бил от такова. Имахме общ проект. Той си изпълняваше неговите ангажименти, аз моите ангажименти, седнахме, джентълменски се разбрахме, до там и точка. Той каза, това не ме интересува, това е твоята медиа, оправи се. Ами, хубаво е. А който не вярва, мога да му го покажа, имам го и на СМС тук. А не вярвам да се съмнява някой, че ти ще завиш. Да, телефона ми е жив и здрав. Официално в ефир нещо, което подлежи на съмнение, проверка, и която... И много лесно ще се разбере кой лъжи или кой говори глупости. И на този фон. Облечените оранжеви сменени фанелки с червени. С кое ЕИКА? Вчера биха категорично вариант, който се оказва, че от април тази година не е вкарвал гол и няма победа. Според мен това е техен проблем. Не, смисъл от съществуването на такива отбори не мога да намеря. Ами, значи, то нямаше голям смисъл въобще вкарването на това група, освен да по някаква линия. Аз долу-горе се сещам, не мога да ви кажа за съществуването на този отбор. Примерно, защото имаш един човек, който занимава с бизнес и който наистина беше инвестирал там пари. Там. Не знам по какви вместо причини той е влезе. Вместо да инвестира в пътната настилка на своги, където се обърна да, автобуса. Не знам по какви причини, изведнъж и Верея се оказа в Агрупа. Няма лошо. Те Верея, Витоша, Нефтохимик. Витоша, Бистрица, за мен би могло моето уважение, защото наистина са направили успехи и все пак щом се тук, но ако трябва да бъдем неемоционални, практично да гледаме на нещата. Какъв е приносът за футбола? Да, реално, рейтинг, зрители, реално, дават национални състезатели да. Или оказват съпротива но, на игра? След като са в това, значи са заслужили, вътре се играят и точка. Като целия ни български футбол. Ни може да кажем само мнение, че тези отбори са пълнеш и всъщност с тях си оправят голата разлика. Някой път мога да направят някой гаф. На някой от отборите. В нечи интерес, дали в... Да, нарушат нечи интерес. Облажвайки си финансово от друг конкурентен. Или залагайки по част от българска действителност, да. Чисто спортно-технически, аз въобще се чудя, имаме ли смисъл да анализираме. Освен на резултатите като такива, съдийски решения, до толкова доколкото повлияха до някъде специално на матча в Велико Търново, където между другото Краси Бълков
е на път, ако получи наистина реална оферта от Спортинг Лисабон като директор, спортен директор, да тръгне в посока Португалия, да, и да се изкачи на страна. Не виждам кой би отказал стискане такава съпоставимост. Много висока позиция. Ако като футболист беше постигнал много в този клуб, Португалия, няма лошо сега и като ръководител да се реализира. Между другото, само в скобка спрягаха за него заместник евентуален Стойчо Стоев, бивши наставник на Лудогорец и Левски, който обаче междувременно спешно замина за Кърджали. Там е Линто Козаков, топчове, след пет кръга. Той ли е новият треньор на да, Арта? Да, е сменен. Стойчо Стоев? Да. Е сменен, защото резултатите не отговарят на амбиции и финанси на Кърджали. Да, там има финансови амбиции, но да кажем, има една определена политическа сила от региона да доказва, да направи добър проект, да зарадва там местни. Няма лошо, след като имат пари да инвестират, нека инвестират. Е, да, но се бяха засили едва ли не след петия кръг да са еднолични лидери и А-група на хоризонта, а те са на 5 точки, дори ако днес Цялско село бие Локомотив София, ще станат 8. А конкуренцията в втора лига... Успех на всички, които се борят да бъдат напред. Ами, да. И Стойчо заслужаваше да има сериозен ангажимент, макар и на второто ниво в българския футбол, поне като потенциални играчи и амбиции и финансови възможности. Няма лошо, нека да инвестират. Може да доказва. Листите, игра. И да чака засада нова издънка на отвори, защото този бразилец, макар че най-вероятно ще вкара отбора в груповата фаза на Лига Европа, но във вътрешното първенство много не му се получават нещата. И вчера в интервюто и кара, не ме притеснява разликата от Левски. Три точки. Той не знам защо с Левски се ревновава, поне на думи, де. А от ЦСКА само... Колко са му точките? Говори малко пренебрежително за ЦСКА ли? Не знам, не мога да преценя. Може човека да не е много запознат с реалната действителност. Аз продължавам твърдя, че в момента ЦСКА, според мен, въпреки последния матч, който беше срещу Лудогорец, че ЦСКА в момента е най-силният български отбор. Ел Маестро вчера каза, щастлив съм, че след 12 мача начало на този клуб, все още съм от треньор. И той... Не знам какво искаш да каже, може би така. Куртуазия малко. Не. Мисля, че Ел Маестро не е глупав. Мисля, че в момента се справя и мисля, че и селекцията отдавна не е била така прилично направена. И мисля, че Кантев ще положи сериозни усилия тази година да стане ЦСКА шампион. То е хубаво да полагаш усилия, въпроса. Значи, какво мислят другите отбори по въпроса? Хубавото е шампионски, този несломим дух на спортист, да се докаже, да победи и така нататък. Това е хубаво. Ти иначе къде, какво ще прави в ЦСКА? Още, че срещу от другата страна има много сериозен опонент. Двама вече. Защото Левски при Славиша... Все още Левски не ги боря, да се надяваме, че те ще станат силни. Мисля, че все още Левски не си изигра нито един от истинските матчове горе срещу ЦСКА и срещу Лудогорец. Факт. Тогава ще видим колко са силни наистина Левски. Но пък тогава ще видим и реалното състояние на ЦСКА, защото ЦСКА в първия сблъсък с равностоен отбор, нали, в дерби, отстъпи игрово и в резултат. Така е. Ще видим, нека за това. Повишава се напрежение, интрига. Смятам, по-хубаво че... и Левски да бъде силен отбор, защото миналата година бяха малко, въпреки че ни елиминираха за купата, малко бяха... Не, бяха доста зле. Виж, задочно какво се получава. Те елиминираха ЦСКА за купата, а самите те бяха елиминирани от втородивизионния Вадуц швейцарски. Българска действителност. Не знаеш кое какво е. Няма реална класа, няма... Ето, в същата логика Лудогорец би нас и не може да бие Слави. А между другото много трезва оценка... Ако вземе да ги страняваме Попа с брада и Козела с брада, значи се еднакви, би трябвало па Слави да не победила нас. Червен журналист чух доста уместна така трезва оценка, че може би мачовете с Адмира Вакер до някъде заводиха ЦСКА в собствените му сили и класа, защото там нещата се случиха лесно, красиво, ефектно и резултатно. И вече, когато дойде часът на истината с Копенхаген, а междувременно и с Лудогорец, нещата малко бяха отразвени. Аз искам малко да ти опонирам. Извинявай. Да, давай. Добре, по същата логика, значи ние срещу Адмира Вакер сме се заблудили, че сме силен отбор, а Левски па срещу Вадуц, като паднаха, тогава па защо са лидери в първенството? Ами там настъпи рязка промяна. Ако не се разсъждаваме да, по този начин. Веднага ще намеря някакво логично обяснение. Отбора беше затормозен и психически, и игрово, и тактически
и емоционално според мен от присъствието на този негативист и мрачен италиански тип, мой набор, Чичо Делио Роси, Нулио Роси. Добре, той ги дърпаше назад и игрово, и като менталитет и поведение, и като модерна визия за играта. Той... Добре, да, разликата е огромна. Чакай. А те не са толкова лоши като футболисти, напротив. Ама добре, окей, ама те го търпяха доста време. Е, те това да, вече... да не беше пред тях със съдебна присъда да го търпят. Не знам да не го получиха по DHL по пощата и да няма обратно връщане. Според мен... Може в който и искат момент да се разделят с него. Така. То беше видимо за всички, даже и за нас като опоненти на Левски. Мен ме дразни, че Левски толкова стоп. Така, и може би промяната сама по себе си, че въобще, че има промяна, отпуши настроение, самочувствие и желание. Така. И от друга страна казват, още нали, не мога да го преценя реално от малкото мачове, които съм гледал под ръководство на този Славиша, че той е добър специалист. Значи комбинацията от освобождаване от оковите, италианските окови, на едни нелоши футболисти, с един сравнително запазен състав, и пристигането на позитивен, амбициозен, надъхан и добър като познания специалист, като Славиша, който ги пое, изведнъж да е тласък на отбора, който така ли, че има самочувствие, традиции. Нали? Некъде играеш. И ето ги обясненията, защо да, срещу Вадуст. Сега да не говорим, че там забавени заплати, бойкот и други причини, може би също до някъде са повлияли, да отпаднат от Вадуц. Изведнъж освободени сега тръгват и трибоят си е нещо, което предвещава заедно с евентуалните съперници на Лудогорец. С надежда чакам да дойде силен европейски клуб, макар и в Разград, че го гледам по телевизията срещу наш отбор в Лига Европа. И нещата стават интересни. А и продължавам с любопитство да чакам реакции на твоите силни за пореден път думи относно ЦСКА, марката, емблемата, регистрацията, заличаването. Аз не видях никой, нито един да излезе от нашите хора да каже, абе, аз искам марката да бъде заличена. Или аз не съм съгласен. Те коментират някакви такива странични неща, които въобще не са в час, за какво става въпрос, но ги коментират, някой пък коментираше, че видите ли какво общо има от това, как да няма общо и господа, това е името. За това име са били всички тези елитни български отбори, по волейбол, по штанги, по какво ли не. Включително и баскетбол и какво ли не. Как да няма значение. Целият диапазон на елитния спорт. Да заличиш името и няма значение. Това е само човек, който нещо люпи семки, нещо не мисли, не може да го каже. И не стимулиран по друг начин. И аз наистина се надявам господин Ганчев да не допусне това нещо да се случи. Защото в момента той е елитен представител на футболния клуб, който па е елитен на целия спорт. Собственик, повече от това. А другото нещо, което аз всъщност не знам, може би няколко пъти го подчертавам, че не като съвет казвам, като мой начин на мислене и като моя идея, господин Ганчев трябва да се раздели с една част от акциите, наистина да ги пусне, да ги подари на приятелски настроените към него фенове, да ги подари, а наистина да си пусне едни акции, примерно 30%, да излезем от тая брутална формулата на бащиците. Да, Литекс, Етрополе, това, когато една част от нашите симпатизанти, фенове, си купят, казвам, не да им подарят пак акции по оная схема. Аз ще ви дам, пари ще ми подкрепете. Нали? И да излезем от тази схема с Тирето, с Литекс, с Етрополето и с не знам какво поле още там. И така нататък. Докато чакаме не, когато наистина, да се присъедини. Когато наистина собствените станат една голяма част от хората, които обичат отбора с възможности, разбира се, това няма кой да ти говори за Литек, за Етрополе и за каквото иде там. Добре. Нова позиция, нова посока на анализи и разсъждения. Предполагам, че и на тях ще реагирате с същия интерес, с който до сега го правите. Следващия петък продължаваме всичките тези теми. Довиждане от студиото на Live Sport и TV1.